Господин Белчев, какви изводи може да извлечете след днешната учебна игра срещу Струмска Слава за предстоящия матч с Ботев? Изводите, които мога да си извлека, са такива, че хората, на които трябваше да им дадем да играят повече игрови минути, които ми липсваха повече игрови минути, играха днеска, но мисля, че това, което показват, не е това, което на мен ми се иска. Бланко ли ще човек, който ще замести Каранга в двубоя срещу Ботев? Най-вероятно да. И смятате ли, че ще успее така да запълни празнината, която отваря Каранга? Вижте, той работи много в тренировъчния процес и по време на матчите, когато му се даде възможност. Някой много трудно ще запълни празнината на Каранга. Няма какво да се лъжим, но ще направим всичко възможно да запълним тази празнина. Каранга е централната тема в последната седмица. Имахте ли разговор с него във връзка с нагнетилото се напрежение? И щъркелите. Каранга и щъркелите бяха само тъсти. Аз мисля, че и миналата седмица казах, няма нужда от тази истерия около Каранга. Виждате това, което някои целяха го постигнаха. Аз не оправдавам Каранга в никакъв случай. Не ме разбирайте погрешно. В никакъв случай имах разговор и преди с него и преди мача с Левски, и след мача съм имал разговор. Но просто аз мисля, че това, което ще прави като жестове, нищо лично против никого няма. Просто плотена емоция в момента, в който е вкарал гол. Това е. Да, но се получи два пъти и втория път беше като ще ли демонстративно заради първия, след като не беше наказан. Не два пъти. Вижте, много пъти го е правил това. Просто миналата година, може би, комисията, която сега са самосезира или жалба имаше там, не знам. Не мога да разбира защо по-рано ни взеха мерки. Миналата година и срещу Дунав и срещу други отбори го правеше. Явно тогава на никой не пречеше. Сега явно на някой пречи. Доколко е зависим ЦСКА от Каранга? На мен ми се иска да не бъдем зависими от нито един футболист. Да, Каранга в момента е човек, който върши страшно много работа, както и всеки един от другите, които са стремят, но надявам се да се справим без него. На кого пречи Каранга? Моля? На кого пречи? На кого пречи? Не искам да коментирам. Може би на хората, които са конкуренти за други работи. Незаслужено ли беше според вас наказанието? Не, според мен имаше и други мачове, в които го правеше и интересното ми беше, тогава не го наказаха, сега го наказаха. Това ми е интересно. Успяхте ли само да гледате контролата на България с Босна и Херцеговина и представянето на вашите футболисти, които са повикани там? Как ви се стори, ако сте гледал? Да, гледах, разбира се, контролата. Не искам да коментирам. Там има си колегата Купчев, ако реши да коментира. Той мисля, че това не е нормално. Украна... За мен ще запазя изводите. Укра направи дебют днес. Какви са ви първите впечатления вече от играта му? Според мен е много опитен футболист, но мисля, че още му трябва много време, за да влезе в оптимална форма. Смятате ли, че ще успее да помогне в битката в плейофите, все пак предстоят най-важните мачове? Да, надяваме се щаба, че направим изводи от този матч. Надяваме се да работим още много и да се подобри състоянието в интерес на това, което показва не това, което ми се иска на мен. В тази битка кое ще бъде по-важно? Директните мачове с Лудогорец или мачовете срещу останалите отбори? Всички мачове са важни, както виждате, както дават 3 точки срещу Верия, така дават и 3 точки срещу Лудогорец и Левски, така че не трябва да избираме мачове. Трябва всеки един матч да подхождаме максимално сериозно и концентрирано, за да може да извличаме максимум от всеки мач.